И какво става всички? Аз съм Брозера, тук с мен са Анонима, Гангста Бой и едно специално участие на кой? Slap the Train! И днеска ще джиткаме на Team Fortress. Просто не знам кой е Slap the Train. Който не Да, млъкни ти. Аз въобще не знам кой е. Ще почна да го гледам. Аз ти изпратя линк, знаеш колко е готин. Кой е стиката? Тук има спай. Тук има спай. Къде е да след? Така. Кой ще му Вида. Ой, го убих. Какво? Сериозно ли? Какво написа? Ще му стиката е така. Той мисля, че изле... А, не, тук е. Кой ще му стиката? Искам да го Който видя. ми е смешно. Това е Гошо Мустик. Какво искаш да гледаш? Аз искам да се снимам да се... А, така бе! F12 ли се снимаше, бе? Деда те... Имаш ли бандикан? Не, аз имам бандика. Значи в F7 мисля, че беше. Не, аз не да снимам. Каквото си избереш. Снимка! F7 мисля, че на мен ми е F7. Не, F12 ми е за снимка. Ма на Steam или? Не, на бандикана. А от Steam може... О! Така, взехме това. Ето го слеп. Дай Гепи, бе. Гепи! Пич, фен! Ау! Къде бягаш, ма? Нов ачивмент! А? Шпионски... Не бе, що цъкнах в джитове? И ме убиха заради това джи. Аз колко ли подаръка, братна, взех, ма не мога. Кой изкара нов айтъм за снайпера? Какво ме изкара? Аз му бях изкарал преди малко. Нов снайпер. Да слеп трейн ме уби. Да бе. Да. То други отбор ли е вече? Умирай просто! Не, от нашия е. Ти си от другия. Точно. Не! Брат. Имам нов снайпер, Иво, и сега ще го... Слеп. Сега ще го демонстрирам. Анониме! Анониме! Имам 300 патрона и не се боя да ги използвам. Анониме! Анониме! То е глух. Ивайло! Какво бе? Имам нов снайпер, искаш ли да го видиш? Сериозно ли имаш това? Да, Сериозно, не ме лъжи. не те лъжа. Ой! Микро, СМГ! Нож! Не. О, добре, значи така ще играем. Стига бе! Вече разбрах с кой ще играем. Как точно в този сървър да слеп ще влезе? Някакво брат, цъкаме си всички и изведнъж влиза. Брат, Не. защо ти е в други отбор, бе? Защото са много малко. Тука, да слеп Слеп да трен. Къв да слеп, бе? и да слепа и слеп не, там нещо той така си го казваше, ама не знам, ама го What? Томе! Ох, мазния! Кой, бе? Ах, този гаден гъндок! Направи ма на свиня! Но и аз тъпих. Боги, горе! Да бе, аз си знам какво да правя. Слеп трябва на маси. А, така е! Ох, още съвсем малко не остава. Искам приванс. И пак то, нямам СМГ и отново нож. И сега ги избих всички. Край, въпреки че имаме нов айтъм на снайпера, и аз сега ще игра с то. С го... Паре един на един! И върнахме го, бе. Аре бе, След да трента! Ди. Ето го след до трейн. Чукни 5, брат. Снимаме. 2 на 3 не е честно. Туф. Поне за слеп да при мене. Моя идол. Слеп да трейн ме снима. С... Всички с доматен сос. С фалшивата такова. Enabled. Аз всеки клип съм го изгледал. Всеки е. Ари, Иво! Не всеки. Дойде ти момента, Иво! Как няма мреже? Не така.
Бати циганче. Умря. О, сега ще видиш. Умрял съм. Брат. Покажи, че си. Умрял съм както Дани ще има 10 сабскрайбъра. Имам 9! Видях го то как се преобразява. Що нямам СМГ? Това е погубил. Нямам СМГ. Що? А ти залаптен с чушки за матери. Дай! Машала. Къде са, бе? Моля да в този мрачен ден. Аре бе, стреляй! Тук ли седи? Стреляй бе, стреляй бе! Неща! Страх те! Циганин. Страх те! Страх ме! Ама аз не мога да вляза, затова ли ме е страх? Аз Не мога трябва да влязала наполовина вътре. наполовина вътре. Пати. Идва някой, видях някой, който се продължава. Пати, човека, бата. Да, не! Абе, ти си от нашите, бе. А, Чушки! Домати! И домати! брат! Аре бе, стреляйте ме! Ево тук. Айде, ай! Аре, бе! Сега че видиш. Сега че видиш. Ще чупа. Нупче! А, дори ти си спай! Аз отпращам покана на слаб да трейн. Как? За приятелство ли, бе? А, не, бе! За Пеп. мирашки си даваме. Мирашки да ядеме! Мирашки да ядеме! Сети ли го, е? Много интересно, бе! Виж го то. Аре, покажи се, бе. Аре, бе. Циганче. На Опа! слаб да трейн му пратих покана. Опа! Покажи се, бе! Циганин. А, той ми прие. Сериозно ли, бе? Слаб да трейн ни прие! Как? Брат, това според мен е слаб да трейн, защото няма друг. Как го покани? Тая на майна! Айде бе, искам и аз. Ако трябваше да... После, след клипа. Сега тук няма да казваме на всички, бе. Джигабук... Те не, че много ма гледат, ма нищо. Джигабугула? Аре, бе. Ивайло! Иво е сам, аз минавам от Хора! неговия отбор. Иво е сам, брат. Иво, аз идвам от тебе. Дори. Ред! Ти влезе в ред, бе. Да. Защото Иво е сам. Искам да ти видя снайпера. Ейч. Така че го видиш. Стоп, малко се фукам. Добре, готов съм. Джигабугула. Бъги, виждам те. Където? Да ме виждаш! Ма как го имаш този снайпер? И сега го изкарах. Абе, вие сте... Е, така се прави. Бъги, къде си? Ще го убия! Убих го! Кой бе? Слеп да трейн. Не, защо го убиваш? Полонско бия. Генгст. Генгст. О, бог миле, бати пикнята, брат. И то снайпер ме хелва с по едно кръв. Сериозно ли бе? Да, 3 вече. 4. Идвай! Стоп, Ивайло, махай се. 4. С по 4 ме хелва, обаче нямаш СМГ. Я виж, по колко критика ти да? Не знам, ще разбера. Ой! Каква е там петня, бе? Брат си, бъги. Бой! Дали! Пса! Иво? Няма да ми липсваш. Ама грам. Покажи се, бе! Страх ме откъде ще излезе. Здравствуй! Иво? Оба. Как ме цели с тази петня? Чакай се.
Опа! Опа! Йордане, Йордане! Брат, седа пред тебе, оня нищо не прави. Разбрах, че си ти! Просто аз гледах със снайпер. Имам някакъв нов предмет. И той кой е? Опа. Брат, с то снимаме вършиш, казвам ти. Имам нов предмет, дано да е снайпер. Това където не прицелвам. С тоя, където миналия път. Пак бе! Пати човека, брат! Опа! Ого, вече така ли почваме? Стани! Знаеш какво извади? Аре, идвай! Аз ли? Не бе, Швепса. Чакай, искам само да си такова да си смена играчите. Който? Аха, ще хвана с броезер да ми се казваш. Аз съм тъп, брат, да. Убих себе си. Аз съм лопче. Искам да го пробвам тази нова перспектива. Някакво брат идва, гледам името броезер. Какво? Ти ли идваш? Да, и то се беше се прекръстил като спай. Не като спая. Да, като спай беше, не се прекръстил. Да, знаеш сега какво ще Има спай тук наблизко. Ще ми свърши патроните. И сега това как се ползва? Богомиле. Ето как се ползва! Кой е това? Боги! И пак ще пише броезер, брат. Виж бе, Ела бе! след да трени само с моето име. Боги, ела бе! Ела ми на спаун! Ти си бат! Циганче сапунче, брат! Бате, как не ме фана? Не стана. Охо! Ма не ги слагай тука, бе. Аз ли? Да, Ти инженер ли си? инженер е, да. О, боги! Само ми ела! Циганин! Ела да спай, ела да. Къде то, бе? Къде си, Аз ма? тук си имам и безкрайни патронки. Къде Знаеш то? колко ми е готинко, Дани? Тука мадърфакър, а? Иса ела тук. Ой! Къде е, бе, брат? Къде тръгна? Боги, ела. Да, бе. Виж го, после аз съм бил нуба и съм играл с Хеви. Еми аз просто ти го връщам, бате. Един път съм бил с Хеви и ти почва. Еми да. Боги, ела бе. И виж джойстика, братче. Сентри! Давай, Сентри. Ти можеш. Къде то, бе? Не ви там. Брат! А малко. Да. Аз не съм да... Чакай, аз бях. Тук, Дани. На то му свърча. А? Аре, още малко! Ела. Ела. Четири, 3, 2... Аре, бе! Що? Двамата ли сте с такива, бе? Не, факт. Айде, нашите! Ускорител. Ей, сайде. И хора, това беше от мен, защото нещо И от мен. ще ма скъсат и от Джоро, мастиката и от